актьори. Сега продължаваме с любопитното от света на спорта, което няма да чуете и видите никъде другаде, освен при нас, с Петър Бакърджиев. Добре дошъл. Добро утро, добър ден. Виж, има надежда и за твоето дете. Щом тяхното дете е лекоатлет, дете на двама актьори е добра лекоатлетка, значи и твоето дете, което... Тя каква е зависимост? Еми, не знам сега. Актьорите, сякаш не сте много посветени на спорта, не съм много сигурен, че толерирате децата си да спортуват професионално. Напротив. Нали спечелихте купа, сега тренирате? Спечелихме, да, и добре. Продължаваме с да също така. Така добре. Че... Продължаваме напред, както направим... казва брата на, продължаваме на брата. Брата. Да много дойде бетона. Стронкет бетон. Стига да хората, нищо не разбраха сега. Става дума за Кобрат Пулев, който днес... За Кервел Пулев. За брата Кобрат Пулев казва Стронкет Пулев. Бетон, а пък бетона ще голее малкият брат. Както винаги, нали? Големия нарежда, малкият лее бетон. Чакаме, говорим си, защото чакаме Тервел Пулев да се появи в нашия ефир, да лее бетон. Точно така. По скауза е, обаче. Скауза. Ще разберем по-късно добре. Предаването. След малко ще има един обект от Руса с много хубава кауза. Днес сега много искам да го покажем. Но при това да надградим от това, което завърши вчера в спортната емисия. Бях водещ на Централната спортна емисия и показвах на зрителите това зрелищно падане на колезащ обиколка на Франция. Гледай. Една, според мен, уникално луда, да не кажа друга дума, жена се появи на шосето с един надпис, на който пише «Давайте бабо и дядо». И в опита си да се появи пред телевизионните камери за гърби колездачите и след нея последва... Ето е там, виждаш ли, с жълтото яке, където и фръкна главата с зелената шапка. Интересно, че жената е изчезнала и днес организаторите на Тур де Франс и полицията във Франция издирват, за да я... Накажат. За да я накажат и да я... Ами заслужава наказание сега. Да я накажат и да я съдят, защото тук паднаха няколко десетки колоездачи. Уникални кадри, след малко ще видиш едни снимки, които показват сега от тук. От тук се вижда само мащабността, а сега е част от контузите. 21 състезатели са контузени. Няколко напуснаха, един с 4 счупени ребра, друг с 2 счупени лакета, един с счупено коляно и в общи линии 21 състезатели отпаднаха още в първи етап на колоездачната обиколка на Франция, след като дамата с плаката се появи по средата висше етап. Много безотговорно поведение. Много. И сега, да не сме сексисти, жена, мъж, нямам идея, ама доста заблудена фенка. Даже един блогър беше нарекал stupid and... хиляди обиди, но тя наистина си заслужаваше. Днес гледах последствията коментарите, организаторите предлагат чрез социалните мрежи в следващите дни, защото то сега започва, кой знае, защото сега може би си виждал особено в градовете, как хората са по виражите, по тротуарите. Така че ще видим, може би, дългата изолация и във Франция им влияе не много добре. Не толкова добре. Не толкова добре, да. Така беше много любопитно. Вчера имаше анонси какво точно се случва, а тази нощ видях последствията. Много сериозни неща. Много съжалявам, дано да се оправят всички състезатели по-скоро и да се върнат. Много е неприятно още в първия етап да отпаднеш при положение, че те чакат 3 седмици. Заради тази глупост, да. Не знам дали гледаш матча от Стонто от Европейското първенство. Вчера то много лесно да си за Италия, нали? Всички най-често са за Италия. Да кажем само, че Италия победи Австрия с 2-1. Един матч, който завърши малко преди полунощ след продължение. Сега ще имам кадри от него. Интересно в този матч, че Италия счупиха рекорда за най-дълга серия без отбелязан гол в тяхната врата. Предишната серия беше сезон 72-74. Представи си, аз не съм бил роден. Дино Дзоф е бил вратар тогава на Италия. Та сегашният вратар Донарума подобри постижението от 1169 минути без гол. Иначе Австрия отбелязаха гол, който беше отменен след VAR и след продължение. Италианците вкараха 2 гола, австрийците върнаха 1 и така Италия на четвъртфинал. И там ще играе с... За кои си? Аз бях за Австрия в случая. Тоест, винаги, даже и на моите деца им казвам, че когато играят големи и малки, обикновено съм за малките. Така е редно. Така е по-добре според мен. То всеки е за по-силните. И те малко ми се чуят, нали, все още са малки деца и те винаги искат да са победители, винаги избират победителите. Все още не могат да разберат тази моя. Аз те попитах обаче кой би искал ти и кой според теб ще стане. Не знам. Нямам големи. Не знам. Нямам отбор, който да ставам и да лягам смисълта за него. Но в този мач специално много симпатизирах на италианския отбор заради една история, която. Не, няма да ти я разкажа сега. Ще ти разкажа само прилюдата към историята, а нея ще я гледаме. Миналата седмица, когато тук при тебе беше Валерий ли беше? Да, Валерия Станимира се обаждаше от Руса. Бяхме в Руса да отрезаваме един волейболен турнир. Вечерта, в последната вечер, се разхождах по улицата и срещнах една група мъже, които ми казаха, бе, вие защо нищо не... Тоест, знаете ли въобще за това, което правиме ние тук? И се оказа, че в Руса правят организация в полза на един благотворителен турнир, който беше вчера. И събираха парички за Яница, която е малко детенце и е болна от злокачествено заболяване. Играли са много отбори, събрали са много парички.
А това, което ми беше най-интересно, е, че две от суперзвездите, ама суперзвездите на италианския футбол, Бобо Виери и Пипо Инзаги, бяха записали послания за Яница. Това е все едно Христо Стоичков и Балъков да запишат послания. И много ми хареса тази работа и му обещах, че няма начин да пропуснем възможността да покажем това, което са направили. Та сега искам да видим репортажа от Русе за този благотворителен турнир. Поздравите на Виери и Инзаги, които аз гледах с широко отворени очи, и те казаха чао Яница, и аз наистина мигах на парцали, защото те са страхотни футболисти. Развълнувах се. Нека да го видим. Кошмарът за семейството на Яница идва преди няколко месеца, когато детето е диагностицирано с тумор в мозъка. Единственият шанс е лечение в Германия, за което трябват 200 000 лева. Организират се различни кампании за набиране на средства, сред които е и футболният турнир в Русе. След като наш много близък приятел научихме новината за самото заболяване на детенцето, стана много спонтанно. Решихме да организираме благотворителния турнир, с който да можем да подпомогнем лечението и в Германия. Изключително съм впечатлен от хората, които решиха да ни помогнат. Подкрепа оказва и Теодора Стефанова, известна като ясновидката на Берлускони. Тя привлича към каузата италиански футболни звезди. Това са Филипо Инзаги, Кристиан Виери, Кристиан Броки, Доменико Кришито и Пауло Ваноли. Съответно и Андрей Галабинов от националния отбор. Аз се обадих по телефона, тя ми каза, ще направя всичко възможно, каквото мога ще ви помогна. И така се случиха нещата. За което искрено и благодаря. Чао, Яница. Здравей, Яница. Аз съм Бобо. Иска да ти кажа здравей и да ти пожелая късмет. Не се предавай. Ще се видим скоро. Изпращам ти голяма прегръдка. Чао, Яница. Здравей, Яница. Аз съм Пипо. Тръж се. Надявам се скоро да се запознаем. Голяма прегръдка от мен. Чао. Обичам те. За да помогнат на Яни, в турнира се включват както аматьори, така и професионалисти. Сред тях е и капитанът на Дунав Русе, Диан Димов. Смятам, че всеки един човек, който има сърце, трябва да подкрепи за това прекрасно дете. Още един път му пожелавам да се оправи по най-бързия начин и радвам се, че толкова много хора откликнаха. Футбола като цяло е да сполучи хората и виждаме, че има много добри хора. Това е за една кауза, която на нашия много близък приятел Пешо. Това, което се случва с дъщеричката му, е за никой не е приятно. Всеки ще даде каквото може и се надяваме да всичко да завърши благополучно. А че футболът сплотява хората, го доказва и участието на жена в един от отборите. Каузата, за която сме се събрали, ни разделя спортове, мъже, жени. Тук всички са с една единствена цел – да помогнем на едно дете. Лошото е, че от такива каузи имат нужда децата, вместо да им помага държавата, както в по-голямата част от света. И хубавото е, че все още има хора, които са готови да помагат без значение от цената и без значение от времето, което трябва да отделят. Протегнатата ръка от толкова много хора дава надежда на семейството на Яница. Не съм очаквал, но има много добри хора и от чужбина, и от Америка. Просто от всякъде ми пишат, пращат. Много съм благодарна, наистина не съм очаквала такава съпричастност и нали, толкова добри хора с такива сърца. Много им благодаря. Яни е много добро дете, будно, много обича да рисува. Сега докато бяхме в болницата, постоянно рисуваше картинки на доктори, на баба, на леля, на всички. Много добро дете, не си не заслужава това, което му се случи, но да. Сумата от 200 000 лева за първата терапия в Германия, която започва на 11 юли, вече е събрана. Предстоят още две, като всички се надяват те да помогнат на Яни да се пребори и да оздравее. Ами трябва да нямаш сърце, за да не се развълнуваш. Ще се държа да не плача. И ти се държа. Ами много се развълнувах. Наистина каузата си заслужава, така че дано всичко да е наред. Както им казах, това е малкото, което можем да направим, да популяризираме тази идея.
Италия ще играе на четвъртфинал, Дания отстрани Уелс. Днес има два страхотни мача, особено единия Кристиано Роналдо срещу, т.е. Кристиано Роналдо, Португалия срещу Белгия. Да, да не го фаворизирам, все пак футбол от 11 души. Така че Португалия срещу Белгия, още е много хубави мачове на европейското първенство, се и следим. И накрая само да за любителите на тенис, защото започва моя любим турнир. Понеже ме пита кой искам да спечели футбол, не ми е толкова интересно, обаче, по-ми е интересно. Тениса. Да, започва Уимбълдън съвсем скоро. Какво съвсем скоро? Утре започва Уимбълдън, този, който е най според мен най-аристократичният турнир. Не само защото още спазват традицията да играят в бяло в Лондон на зелените кортове, защото там има малко повече дух. Та, Григорий Димитров ще играе във вторник, това иска да кажа. Вчера му изтеглиха жребия, ще играе с Фернандо Вердаско, а тази сутрин стана ясно, че във вторник ще излезе на централния корт, надяваме се, в Лондон, срещу един испанец, с който са играли 7 мача, съвсем не е лесен съперник Вердаско. За съжаление, остана единствения представител. Жените отпаднаха всичките в квалификацията, включително и Пиронковата. Направи една тренировка с Роджер Федерер преди няколко дни съвместна. Стискаме палци. Маестрото е там шампион с 8 трофея на Уимбълдън, макар че той тренира с Надал на Ролан Гарос, където Надал има 12 трофея, пък не може да играе много добре заради контузия. Нито, все пак да му кажем, да му пожелая успех. Няма да е с него за първи път от много време насам, мисля, че това ще му помогне. Ех, точно си, бещава да те питам за Лолита и ти веднага каза няма. В Монако, да, понеже в Англия, прочетах мнението такова изказване, че този щам на индийския COVID е леко опасен и тя предприема мерки да стои далеч от тази ситуация. Така че, според мен, поне мъдър ход и на двамата да бъде сам и мисля, че това ще му донесе успех. Благодаря ти, Пепи Бакърджиев, с любопитното от света на спорта, което няма да чуете, видите, никъде другаде, освен при нас. Останете с нас, защото след малко ще разберете кой ще бъде новият водещ на Гласът на България.